Здравейте, приятели! Вие сте с втория епизод на Магнит Фишинг Амстердам. Макар че в момента се намираме на локация, която се намира в Денах, така наречената Хага. Сега ще проверим този канал. Мисля, че е един от тези, които не се почистват. Но надявам се да изкараме нещо, да не е само торбакът предния път. Само да направя едно леко въведение. Това, което качвам на рилсите във Фейсбука, са само част лек отказ, който да ви накара да цъкнете към самия линк, който е за целия епизод, който ще намерите в моя YouTube канал. Давайте, приятели, ние сме. Време е да разпънем и такъмите, които са естествено въжето, самият магнит. Този път ще го преместя на средата, защото така хващаме само долния магнит, а тук ще хваща и от двете страни на магнита. Мисля, че ще бъде по-добре. Надявам се да имаме успех. Само да кажа и още нещо много набързо. Правя тези видеа с цел забавление. Не съм професионалист, сам си снимам, сам си обработвам клипчетата. Така че правя го за забавление. Който не го харесва и не го кефи, просто да продължи нататък. Приятели, извинявам се, съм с работни дрехи, но когато имам време, това е просто хоби. Време е и за първото истинско захвърляне. Единия край отново на ръката. Освобождаваме въжето и време. Изчакваме да видим какво ще стане и издръпваме. Време е да видим какво ще изкараме. Малко тиня. Първи опит неуспешен, време е за втори. Мисля, че този път оцелихме. И отново нищо малко клони. Здравейте, приятели, от една нова локация на същото място в Хага. Само че се намираме се тук до едни градинки, където хората могат да си го вземат под наем, да се сеят, да си идват лято, да таковат. И ще трябва да снимам този път аз, защото, както казах, съм неподготвен. Това е напълно случайен клип. Стана случайно, не е обмислено. Видим сега какво ще стане. Мисля, че този път хванахме нещо. Хванахме ли нещо? Не. Що така? Здравейте, приятели! На малко по-друга локация съм. Ще захвърля още един-два пъти, да видя какво ще стане. Нямам търпение да видя първото нещо, което ще изкарам. Кое ще бъде? Само един момент. Окей. И да видим отново. Ще извинявам за снимането, но както казвам, този клип не беше предвиден, напълно случайно. Обаче тук има нещо, приятели. Какво стана? Закачихме се. Тук има нещо, приятели. Първото ми съкровище. Каквото и даже не мога да определя. Това от заключване на колело на задната гума е отрязано и някой го е фърлил прясно нещо, откъде гледам още не е ръждясало. Първото ми съкровище, чувствам се богат. Yes! Да видим какво още може да открием на тази локация. Малко е по-втъча, но нали на това се надяваме, на съкровище. Така, да извадим. Имам чувството, че не е лекичко е. Не е нищо упало, май. Сега ще видим, дами и господа. Извинявам се за снимането, но съм сам. Нямам статив, нямам нищо. Фанах пак нещо. Какво е ти? Какво е ти? Нищо. Някаква метална сплав. Не знам, сигурно е част от колело, като гледам. Да, ето го и мястото за гумата. Това е за сега.
Здравейте, приятели, както виждате, от днескашния улов имаме част от крадното колело и най-вероятно, не знам дали от същото колело, но това изглежда доста по-старо от това. Даже я раздясала. Така че, приятели, това беше за днес от днескашния улов. Много ми е интересно да видим какво съкровище ще открием в епизод номер 3.